всяка година. А програмата включва рецеталчета, поднесени от децата при детска градина в Бобов дол, на средно училище в Христо Ботев. Имаме участник от читалището в село Куркина, в село Долистово. Имаме две дечица от София, които също се включиха. Започваме с доклад за живота и дейността на Апостола. След това са рецеталчетата, поднасяне венци и цветя. Една кратичка програма, за да може после да дадем по-голямо внимание на фолклорния фестивал, който така се зароди и продължава, както казах. И той е единствения, може би, фестивал в България, който се провежда в чест на Веселестието. За мен е гордост, че точно в село Новоселяне, в едно от най-мъничките села в община Бобов дол, и на територията на община Бобов се провежда един от големите фестивали, посветен на Апостола на свободата Васил Левски. И за мен е чест и гордост, че точно аз съм го организирал и вече 6 години го провеждам без прекъсване. Колко години станаха от образуването на тайния комитет в Дупнишко околие? 156 години от създаването на първия единствен тайния революционен комитет в целия Дупнишки край, който е създаден от Апостола на свободата Васил Левски, именно в село Новоселяне. Той е създаден в Поповата къща и къщата на свещеника, който го е укривал. И той е бил тук като майстор-строител и бояджия на черквата, под предлог, че се представя като такъв, но всъщност основната идея му е била да създаде тайния революционен комитет, но успява да го създаде. Е, както виждате, имаме паметна плоча с имената на 13-те участника, които са били в комитета, и това е гордост за нашето село, че все пак са се включили хора, които са били радетели за освобождението, които са се борили. И макар и мъничко, ние сме дали частици за освобождението на България от турско-робство. Казахте, 6-те година го организирате, не си ли вече уморихте? Ами уморих се, обаче все пак си заслужава това нещо да се направи, защото да продължи. Аз ще се радвам. След като се уморя достатъчно, ще се радвам някой да продължи след мене и се надявам да някой да поеме това нещо, пак да продължи, защото нека младите да знаят историята и да продължават нашето дело. Добре, благодаря ви. Благодаря и аз. Община Бобов дол и уважаеми жители и гости на село Новоселяне. Уважаеми участници в фолклорният събор, добре дошли в нашето китно селце, райско кътце от България, в което признателното население издигна паметник, знак на признателност, за да увековечи паметта на великият син на България, големият патриот и родолюбец Апостола на свободата, Васил Иванов Кумчев Левски. Днес за пореден път село Новоселяне се превръща в център на община Бобов дол, а поводът е отбелязване на 186 години от рождението на Апостола. Както цяла България, така и село Новоселяне се прекланя и отдава почет с уважение на Васил Левски. Днес е ден на гордост, че България е имала такъв велик герой. Героя е опетнен през годините. Герой е обединител на нацията. Герой съхранил всяка човешка добродетел. Герой, който всеки българин носи в сърцето си. Не е година, не са две. 186 са.
186 години от рождението на величествения българин, който в условията на османското робство успя да наживее себе си и да възроди народа си. Съумя да му вдъхне кураж и вяра в собствените му сили, за да добие онова, което единствено може да върне самочувствието на угнетение, свободата. Човек, който живееше във времето и времето живееше в него, който бе и ще остане пример за всички българи и чиято саможертва освети своя път на България за свобода и суверенитет, за да я има и днес и завинаги. Като страна на народа, Феникс, умееш не само да оцелява, възраждайки се от собствената си пепел, но и да развива като нация, извоювала своето заслужено място и собствен принос в собствената общност на народи. Ето на Общинска администрация, град Бобов дол. Василевски, 1932, село Новоселяне. Венец от името на жителите на село Новоселяне пред паметната плоча на участниците в революционния комитет. Венец от ръководството на ТЕЦ Бобов дол. Венец от Иван Миленков и приятели. Сега умоляваме жителите и гостите на село Новоселяне да поднесат цветя пред паметника на Апостола. С това благодаря за вашето присъствие и 11.30 откриваме фолклорния фестивал. Всеки може да се настани пред сцената. Я не могу.